Аз съм от Джумала Казък, родена съм и съм израснала там, аз съм Невин Акташ. Имаме къща за закуска. Тук сервираме закуска, нашите къщи са в това село. Всяка вечер почистваме къщата си. Това са нашите къщи, в които живеем, но ги отваряме сутрин. Идват и нашите работещи момичета. Сервираме закуска с тях. В началото, разбира се, нашите дами бяха много срамежливи, малко се колебаеха дали да отворят този вид къщи за закуска, сергии и така нататък. Бившият ни кмет доведе пазарджии отвън и ги свикна. Тогава не бях тук. Просто така. Първо започна един, после двама и сега цялото ни село е така. Тогава основах сдружение в нашето село. По това време кмет беше Юзген Кескин. Той направи всичко, което му казахме. Бог да го благослови. Той ни даде селска сграда и създадохме сдружение с 150 жени. Целта на сдружението е жените да се самоиздържат, да отварят лавки, да се обединяват. Жените трябва да увеличават своята предприемчивост на работното място. Знаеш ли, за да бъдат по-предприемчиви? Жените се колебаеха, така се започна вече 18 години. Ние сервираме това, което сами правим. Жените поддържат своите домашни икономики. Ние правим продуктите, които произвеждат. Те също така продават неща като тархана, ювка, конфитюри на сергиите си. Така ги подкрепяме. Що се отнася до бизнеса с закуски, той започна като една или две къщи. Нашите съпрузи напускат дома си сутрин. Нашите работнички се прибират сутрин. Всички заедно сервираме закуска. Сега прехраната ни идва от тази закуска и туризмът така стана. Слава Богу, жените са много работливи в нашето село. Имат градини в планината. Мъжете съдят капини, отглеждат череши, ягоди, работят навън. Жените сами си изкарват парите и изхранват децата си. За нашите жени няма трудности. Няма трудности, слава Богу, че имаме клиенти, знаете ли, защото нашето село е обект на световно наследство. Най-важното е да има клиенти. Стига да имаме клиенти, няма нищо, с което нашите дами да не могат да се справят. Вечерта се събираме в една стая. Ние обсъждаме като ти имаш това, аз имам онова, нека направим това или използваме това. Ние сме в състезание. Кой може да го направи по-добре? Кой може да служи по-добре? Как да бъдем по-чисти? Искам да кажа, че наистина започнахме от нулата, но няма нищо, което жените не могат да направят. Когато са подкрепени, жените от нашето село постигат наистина много. Сега те са в състояние да издържат собствените си домакинства и да посрещат нуждите на децата си. Те правят собствени инвестиции, плащат си осигуровките за старост, те плащат собствените си социални осигуровки, тъй като сме в списъка на ЮНЕСКО, вече сме в първата линия на туровете, носят ни обиколките за закуска сутрин. Имаме 20 обиколки, например 20 компании. Те идват тук от време на време. Знаеш ли, единият идва веднъж месечно, другият веднъж на 2 месеца. Всички имаме бизнес, връзки с такива компании. Разбира се, че е така. Изведнъж тук идват, например, 80 или 100 човека. След това трябва да подготвим всичко за 1 час. Ядат и се тръгват. Случвало се и в миналото, но сега всички са се установили. Както и да е, вечерта имаме събирания, като подлук. С дамите вече се събираме през деня. Организираме тези срещи по редици и се събираме. Там говорим за нашите оплаквания и как можем да направим нещата. Разбира се, ние сме свързани с камарата на заведенията. Ние сме самодостатъчни. Ние наистина го правим сами. Искам да кажа, наистина не знаех преди, че жените са толкова общителни и находчиви. Когато започнаха този вид работа, външните им таланти излязоха наяве. Искам да кажа, че техните скрити скъпоценни камъни в тях се разкриха. Наистина, дами, всички трябва да се доверят на себе си. Отворете малък бизнес. Например, ние сядаме с нашите клиенти и разговаряме точно като вас. Казах им да отворят такъв магазин за жена си, макар и малък. Поставете 2 маси пред него. Така започнах. Искам да кажа, че спечелих пари. Успях да живея на собствената си гърбица. Успях да си купя кола сама. Тази амбиция ме накара да разбера, че мога да го направя. Разбира се, имаше моменти, когато се предавах. Спорихме с някои хора. Има злобни хора с черни сърца.
колкото повече спорех с тях, толкова по-силна ставах.